рисува. Всичко ще бъде прекрасно. Точка. Какво ще кажеш? Щастлива съм. Любовта, каквато я харесваш. Романтика и драма на Войо. Мъжете в тези води са кораби. Непоколебими пирати. Не се боят от кораби, нито от пистолети. На кого му се ходи на лов? Немислимо дръзки планове. Смятам пак да съм капитан. Нескончаеми приключения. Огън! Черни платна. Втори сезон. От понеделник до четвъртък от 22:30 по BTV. Това са IT-то, Американеца и Къръка. Кой от вас вара гаджето е? Мерове, бягайте. Единият е вечно онлайн. На мама пълководеца. Другият вечно витае в облаците. Америкакви барове. Майами въртях една модна агенция. Американска. Ако имате да. Третият вечно е на минус. Защо, бе, защо? Какво е общото помежду им? Отговорът в епизодите на сериала Играчи от 5 август, всеки петък, точно в 22:30 по BTV. Трябваше да си ходим с мама на фитнес. Прошу любить и жаловать. Новый шеф-повар нашего ресторана Клод Мане. Проведем аттестацию. Начнем с шинковки. Кухня. Сезон 4. Уволен. Есть еще желающие? От 6 август. Ложись! Всяка събота и неделя от 22:30 по BTV. Целта им е една. Да оцелеят. Острието. с Антони Хопкинс и Алек Болдуин. Събота, 23:30. Да бързаш или да не бързаш. Въпрос на личен избор. В автобуса има бомба! Не и този път. Ще се активира, когато скоростта стигне 80 км в час, а после, падне ли под 80, ще избухне. Киану Ривз, Денис Хопър, Сандра Бълок. Скорост. Неделя, 20 часа. BTV. В BTV новините в 12. Разследване на BTV. Випкили за вип-затворници. Ремонти по заповед от ръководството на затворите. Получих разпореждане да измеря помещения, да бъде извършен ремонт в стаи в затворническото общежитие Казичане, където да бъде настанен Йосиф. След прибирането му в болница. Пристига бус материали, повикаме командирано отделение, обясни, че тъй наречената тайна не е тайна и за Йосифов идват материали. Арести в столицата при акция срещу нелегалните мигранти. Версиите за палежа на ретроавтомобилите на бившия кмет на Хасково Георги Иванов. Кухня, сезон 4, събота и неделя, 22:30. Нищо не е станало, а? Сега ще стане. Война! Всички епизоди на Столичани в повече. Всеки делник от 22 часа. И в събота и неделя от 17:30. По BTV Comedy. И каза, че си голяма пръдла. Манчестър Сити трябва да премине през плейофите, за да играе в групите на Шампионската лига. С цяло Манчестър Сити, вторник 21:30 пряко по BTV Action и BTV Радио. Young Boys Борусия Мьонхенгладбах на живо по Ринг. Всички срещи гледайте онлайн на Voyo.bg. Шампионска лига, вторник 16 август. Тук и сега. Навсякъде и точно в този момент. Какво се случва в България и по света? Новините. Изчерпателни и винаги на време. С новото мобилно приложение на BTV новините. Познаваш ли? Не. Никога не съм виждал тази жена. Кърт Уелър, ФБР. Защо името ти е татуирано на гърба й? Какво се случва с мен?
Всички татуировки са чисто нови. Има скрити букви, случайни числа, части от карти, без контекст и координати. Коя е тази жена? Това е пъзъл и е само началото. Мъртва точка от 15 август от 22:30 по BTV. Енрике Иглесиас. Презареждане. Тази неделя, 12:30, BTV. Добре дошли в Ню Йорк. В компанията на стария герой по неволя Брус Уилис и новите му познайници Джереми Айронс и Самюел Джаксън. Умирай трудно с отмъщение. Събота, 20 часа. BTV. Мъжете пред вас ще станат тежко водолази. Ето такъв искам да стана. За да бъдеш първи, за да оставиш името си в историята, не трябва да играеш по правилата. Куба Гудинг Джуниор, Робърт Де Ниро. Мъже на честа. Събота, 23:30. BTV. В обедните новини очаквайте защо България върна на Турция бизнесмена Абдулах Бююк и представлявал ли е той заплаха за националната ни сигурност. Аргументите на вътрешния министър Румяна Бъчварова. 9 жертви и десетки ранени при бомбени взривове в Турция. Рязка промяна на времето у нас. Опасност от пожари в Централна и Източна България. Предупреждение за предстоящи порой и гръмотевици от северозапад. Оркестър без име. Понеделник, 20 часа. Български отбор отново е сред най-добрите. Битката за трона на клубния господар започва. Мачовете от Шампионската лига пряко в каналите на BTV Media Group, BTV Радио и онлайн на Voyo.bg. Добро утро. Крадец, мафиот, предател. Штурите съседи с нов начален час от 5 септември. Всеки делник вече от 20 часа по BTV Comedy. Дойдох за снимка, макар и в този вид. Защо не ходиш? Много бих искал, но вече е невъзможно. Вярно ли е, Яман? Мира! Мамо! Бременна съм. Бащата? Твърди, че е от татко. Мира! Яман, аз се предадох. С Богом. Кварталът на богатите. Всеки делник от 20 часа. Само по BTV. Велко Кънев. Спри! Хайде, дай сега, let me be. Павел Попандов. Качило се секо на кола и писка. Мръдни, мръдни! Георги Мамалев. Да не сме ги разменили. Важното е да ги шащаме с музика. Филип Трифонов. 10 дена ще свира под прозореца. Да не е лай за минели. И Катето Евро. Кой е? Ние сме оркестър. Ма как се довели с момчета? И ние пушиме цигари и ядем бомбонки. Оркестър без име. Понеделник, 20 часа. BTV. Заредихме догоре с отпускарско гориво и сме пълни със свежи идеи за новия сезон. На 5 септември ще се приземим отново в студиото на Преди обед. Завръщаме се по въздух и земя. Всеки делник от 9:30, чак до обедните новини. Повече време за закуска. Повече време за теб. Повече време за кафе. Интересни истории в приятна компания. Тази събота и неделя от 8 до 11 по BTV. Колко далеч би стигнал? You have come back. I knew it. За да спасиш живот. Truck carrying golf balls. Packed with drugs. You steal truck. You bring it to me. Бен Кингсли. Then you make your money. Антони Хопкинс. I wonder who this foolish man possibly be. Николас Холт. I'm coming to get you, Julia. Автобан. В кината от BTV Studios.
Това е М4. Не трябва да направиш точно това. Контролирай ситуацията. Накарай я да изчезне. Някой обича игричките. И това е само началото. Екшенът е тук. Избери страна. Ела на Войо. Кухня, сезон 4, в събота и неделя по BTV. Кухня, сезон 4, събота и неделя, 22:30.